Отново неустоимо предложение от Туби. Samsung E330. Стилен овален дизайн. Кристален звук и полифония. Камера и светкавица. 65 000 цвята. Два цветни дисплея. Само в Туби на неустоима цена 299 лева с ДДС или на изплащане. А с абонаментната програма Global 60 получаваш и още 120 безплатни минути. Туби, да бъдеш мобилен.